за малката принцеса, за Ише! Дай! Хоу! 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 За най-щастливите родители! Хей! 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 И така, приятели, само да кажа, една сива джанта, чанта или джанта, не можа да разбера. И така, една сива чанта е изгубена, ако някой намери чантата, да я донесе при оркестъра. Намерихме ли чантата? Браво! И така, Дитко, да минем в 9 номер, така да ни е хубаво на всички. Да се раздадеме на Макс тази вечер. За Сен Манекена специално и за всички приятели! И малко по-ритмично! Чек! Хей! За Сен Манекена! Сега, дай! Яса? И така, ако обича целият оркестър да се качи, той ли е най-добрия? Абе, нещо не съм сигурна. Изяждам да! Яша! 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 И така, Дитко! Да сменим ритъма, викам, ако колегите вече са си на мястото, че след малко ще раздаваме едни изненади. Нали знаете, че аз съм от Националната лотария? За Сабина и за Ради специално! За Радо специално! Да дойдат на дансинга! Айде, Дитко, да обърнем този ритъм вече! Батко Орлине, може ли да дойдеш тук? Да те видя, че ти е пораснала косата. И така си по-як. Хоу! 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 Благодарим на оркестъра.